Привет, брати и сестри! Днес съм решил да ви разкажа една история, която по-рядко ще видите от другите влогъри, прекалено заети да ядат зелена храна за 24 часа. Реших да направя цял отделен клип, посветен на историята на Ванко. Един различен ютубър, който реши да се свърже с мен. Ванко ми писа и каза, че иска да направи интервю с мен и в момента, в който разгледах канала му, аз останах впечатлен и бих казал даже поразен. Ще ви разкажа след малко защо. Вижте първо част от интервюто. Аз съм Ванко и добре дошли в моя канал. Тази седмица празнуваме 106 години българско кино. По този случай днес виртуално ще ни гостува един от най-готините театрални и киноактьори и един от най-забавните влогъри на българския YouTube. Стефан Попов, познат още като Чефо. Здрасти, Ванко, много съм поласкан, приятелю, че ти конкретно и точно ми вземаш интервю. Нека да започнем от детството ти. Правиш ли много бели? Разкажи ни случка, която се е запечатала в съзнанието ти. Цялото интервю може да видите на YouTube канала на Иван Пеев. Ванко е на 19 години и е роден с церебрална парализа. Той не може да ходи, не може да говори, придвижва се с количка благодарение на неговите приятели и родители. Използва специална програма за говорене с глас. Ванко ежедневно посещава и физиотерапия. Ето какво ми разказа Ванко за първия си клип в YouTube. Сигурно се чудите как реших да създам канала си в YouTube. Ами вдъхнових се от видеята на Стан, Стефи, Флапа, Изабел и други. Първото видео, което направих, беше влог от почивката ми в Гърция. Естествено, в последния момент, когато се прибирахме за България, снимах през пътя. Използвах и снимки, които бях заснел там. На следващия ден седнах пред компютъра, тогава нямах никаква представа как ще се получи. Нямах програма за обработване и се порових изнета за някаква. Избрах Filmora. Изгледах няколко урока как се сглобяват видеа. Отворих я и започнах да обработвам. Съединих видеата и снимките, добавих музичка и гласа, който споменавам по-горе, че използвам да говоря. Разбира се, че не беше изпипано добре. След това го пуснах в YouTube. През следващите дни гледанията и абонатите се покачваха доста бързо. За 2 месеца събрах 100 абоната. И така до ден днешен не спирам да качвам видеа и не смятам да се отказвам. Още преди да приема интервюто на Ванко, разгледах канала му. В него има 38 видеа. 38 цели видеа на един истински ютубър. Монтажът и идеите са негово дело. Каналът на Ванко изглежда като на всеки друг контент креатор. Има класации, влогове, лични позиции. Ванко има включително реакции, дори видеа, на които той тренира. Здравейте! Аз съм Ванко и добре дошли в моя канал. В днешното видео ще ви покажа една моя тренировка в домашна обстановка с моя треньор Наско. Препоръчваме ви да правите стречинг 5-10 минути преди да започнете тренировката си. Упражнение 1. Вдигане на крак от легнало положение с ластик. 25 повторения. По мотивацията на Ванко си личи, че той прави нещата с интерес, желание и жар. Той не се чувства различен и още по-малко пък иска да бъде съжаляван. Но това не е всичко. Като всеки уважаващ себе си ютубър, Ванко дори прави песни. Лятото е сезонът на забавата, горещо е точно като лагата. Морето е чисто и лазурно, а понякога гневно е и бурно. Понякога, но за кратко. Небето е облачно и мрачно. Излезе ли буре, става страшно, но като свърши грейва слънце ясно. Приятели, исках да ви разкажа историята за Ванко, защото тя е прекрасен пример за едно младо момче, което не се е отказало да преследва мечтите си. Ванко Бачка,
От 3 години и половина има YouTube канал и прави това, което му харесва, без да се жалва или да се оплаква. Той дори завърши писмото си до мен последния начин. Послепис, кажи на хората, че не набирам средства, защото с родителите ми се справяме, но подкрепяме такива каузи за други деца. Четейки тези редове, няма как да не се сетя за една от култовите фрази на големия български актьор Васил Михайлов. И червата да ти се влачат, ще кажеш, поясът ми се е разпасал. Така постъпват мъжете. И да, Ванко е повече мъж от всички нас, защото масата имаме вече програмирани решения и оправдания в мозъците. Ама тя, държавата, нищо не ми дава. Той народа прост бе, българина тъп, как да успея тук? Не, тук не става така, няма какво да се опитвам, тук е така. Цялото ни общество е изградено от шибани мрънкачи, които знаят само да реват, че някой им е длъжен. Никой не ви е длъжен, уважаеми. И вместо да използвате умението си да говорите, да ходите, за да повишите благоденствието на вас и на хората около вас, вие само и единствено си търсите оправдания. Някои хора като Ванко нямат тези физически възможности и пак са три пъти по-полезни от вас за другите. Завършвам с един клип на Ванко за България. Вижте по колко простичък и искрен начин той обяснява своята гледна точка. Чести 3 март! И по този повод се запитах, що трябва да останем в България. България е малка държава. Много хора мечтаят да заминат да учат и работят в чужбина, но колко от тях се запитват дали е правилно и струва ли си. Много е хубаво човек да пътува по света и да посети места, които не всеки може да види, но винаги да се връща там, откъдето е тръгнал. Аз искам да остана тук. Аз съм горд, че съм българин и ще остана тук. Останете и вие, ние сме хората, които ще направят България по-добро място за живеене. Където и да сте, не забравяйте, че сте българи. Носете България в сърцата си. В една минута Ванко направи послание, което много малко публични персони правят за цялото си медийно присъствие през целия си живот. Вие, приятели мои, дръскачи на поп, поп-фолк и етно-фолк песни. Вие, елитни проститутки от най-висок ранг, зовейки ласкаво себе си инфлуенсърки. Вие, превзети псевдобатки с три думи речник, които пеете за квартала и подмокрите единствено момиченца на 16. Вие, ефтини души, станали популярни само с скандал, жълтина и пошлост. Вие всички, за наш срам, имате огромни аудитории. Направихте ли поне едно усилие да кажете на хората защо да останат в България? Да отправите послание към същите хора, благодарение на които вие сте известни? Същите хора, които са ви поддръжници и биха се вслушали много повече във вас, отколкото в мен или във Ванко. Ванко обаче го направи вместо вас, защото Ванко е мъж с позиция. А вие не сте. Вие си мислите, че сте на тази земя само за да ядете и да отделяте. Хора, в днешния епизод не цъкайте абонамент за мен, цъкнете го за Ванко. Дайте му един хубав сабскрайб и една хубава мазна голяма камбанка, защото този лъв заслужава аудитория. Хора като него ни учат на дух, воля, непримиримост, стоицизъм и мъжество. Осъзнавате ли сега колко дребни и мимолетни са нашите проблеми всъщност? Но 19 годишният Ванко не си търси оправдания. Той бачка и ще успее. Защото Ванко е истински мъж, който не се е предал. Така че, приятелю, какво е твоето оправдание?